От 22 до 25 април град Плевен потвърди статута си на водещ център за иновации. Втората национална конференция на БАМИРХ събра световния елит в роботизираната хирургия под мотото "Предвиждай, предотвратявай, контролирай". Форумът бе ръководен от най-авторитетните имена в българската медицина. Председател на конференцията бе член-кореспондент професор Славчо Томов, а научният комитет бе оглавен от академик доктор Григор Горчев. Тяхната визия превърна форума в платформа за иновации и споделен опит на световно ниво. Конференцията бе официално открита от нейния председател, член-кореспондент професор Славчо Томов. В своето приветствено слово към световно признатите медици и международните гости, той очерта основните приоритети на високотехнологичната медицина днес. Dear guests and friends, it is an honor and privilege for me to welcome you all to the beautiful city of Pleven. Thank you for being here. We are shaping the future of minimally invasive and robotic surgery. BAMIRS is a young organization. It was founded in October 2022. In just a few years, BAMIRS has established itself as a leading scientific and professional platform, bringing together specialists from various surgical fields, united of their expertise and innovative vision. The motto of the second national conference this year is focused on the complications in minimally invasive and robotic surgery. Predict, prevent, control, with the key message that the safety is the highest priority. This year's Congress offers a rich program, 11 plenary sessions, 1 live surgery, 3 industry symposia. For first time on this conference, there will be a separate session, minimally invasive veterinary medicine, in addition to the traditional participants of minimally invasive abdominal, thoracic, urological and gynecological surgery. The multidisciplinary approach will be supported by the anesthesiologist, young gastroenterologist and healthcare professionals. 11 international and 46 Bulgarian speakers. Investing in the next generation is our common mission. International mentors from SLS and a LABCO-trained Bulgarian faculty have performed 2 days training course for residents and young doctors. Thank you for your trust and participation. We wish you productive discussions, new knowledge and inspiration. Welcome to Pleven. Член-кореспондент професор Славчо Томов от УМБАЛ Света Марина Плевен бе преизбран за председател на БАМИРХ за следващите 4 години. Всичко започна с интензивен обучителен курс за млади лекари, организиран съвместно със Световната асоциация по лапароскопска и роботизирана хирургия. Опитът на водещи експерти от Съединените щати бе предаден директно на следващото поколение специалисти. Веднага след официалното откриване академик Григор Горчев сподели своите впечатления за мащаба на форума и значението на международното сътрудничество за развитието на съвременната хирургия у нас. 20 години в роботиката вече ние не гледаме какъв тип операции, как, що не ви гледаме по-философски вече на нещата, т.е. по отношение на обучението на младите хора, по отношение на селекцията. Т.е. всичко се развива много добре и много перспективно и вече гледаме много напред в телехирургията. Това е наистина много, как се казва, почти половин живот в 3D пространство, е така да го кажа. Световни експерти. Сега факт е хора с имена, с сериозни биографии, хора, които са минали много тежки селекции, конкурси, за да стигнат това ниво. Смея да кажа, че един от нашите колеги американци е минал подбор от 1000 човека, 3 места, той в тая тройка. Смея за какво става въпрос, за каква селекция. Естествено, оттам идва добрия продукт, както в момента.
И тук аз няма да коментирам тяхните качества като хирурзи, аз ще коментирам тяхното мисионерство, което е много важно. Те без никакви говорки, без никакви финансови ангажименти за при нас пътуват хиляди километри само да могат да обучават, да дадат своя опит на нашите колеги в България, което е много важно, много съществено. Тоест, те по друг начин разбират обучението и за тях това е една кауза, която правят вече години при нас. Естествено, всяка една нова технология, тя върви напред, т.е. тези технологии бързо се развиват. Ще отворя една скоба, преди един месец вече ни закупихме най-новата система. Това е пето поколение роботи, които са съвсем различни вече, съвсем нова технология с приставка за 5G, която приставка вече за телехирургия, т.е. за хирургия от разстояние, мога да кажа, като вече има такива операции, доста направени. Така че това е бъдещето на телехирургията, така да го кажа, докато телемедицината бих казал в малко по-ограничен аспект. И в близко време това ще бъде. Няма как. Никой не може да спре човешкия прогрес, човешката мисъл, което е реално. За значимостта на това събитие и престижа за нашата болница чуваме и думите на заместник-директора на УМБАЛ Света Марина Плевен, доцент доктор Иван Малкодански. Роботизираната хирургия се доказва. Тя е бъдещето. Този форум е изключително важен и за град Плевен, защото той събира елита на медицинската общност в България. Също така, множеството чуждестранни гости, големия брой участници, големия брой курсисти, които са се записали на курсовете, които предхождат този форум. Така че това е едно събитие, което заслужава нашата най-големи адмирации. Бих посъветвал младите хирурзи на първо място да посещават по-често този форум, да не го пропускат, когато имат тази възможност и да следят много добре какво се говори, да попиват и да се учат от най-добрите, които присъстват тук и имат честта да ги обучават. Научната програма бе наситена с експертиза от екипа на Света Марина. Академик Горчев представи фундаментален доклад за телехирургията от нейното минало до бъдещето и новата философия на 3D хирургията. Професор Боян Атанасов сподели опита на болницата в роботизираната урология при сложни случаи, работейки в екип с доктор Александър Ванов. В съботния ден доцент Зорница Горчева влезе в ролята на модератор на специализираната сесия по минимално инвазивна гастроентерология. Сериозно внимание бе отделено и на анестезиологията. Професор Вилиан Платиканов представи ключови анестезиологични съображения в роботизираната хирургия, а доктор Михаил Георгиев сподели опита на нашата клиника с регионалните техники на обезболяване в робот-асистираната торакална хирургия. Изключително силно бе и присъствието на нашите специалисти по здравни грижи. Под модераторството на професор Надежда Хинкова екипът ни от медицински сестри Камелия Илиева, Десислава Генова, Павлина Радоева, Ема Цветанова и Никол Качева представиха задълбочени анализи на интраоперативните усложнения. Петя Севдалинова допълни сесията с важен доклад за ролята на сестрата в следоперативните грижи при гръдна хирургия. УМБАЛ Света Марина Плевен не просто участва в този форум, тя беше в неговото сърце. Масираното присъствие на нашите кадри е доказателство, че високотехнологичната медицина не е просто бъдеще, а нашето настояще.